Здравейте! Днес ще ви представим един млад български пилот, който започва своя път в големия автомобилен спорт, разделен между България и Франция. Казва се Себастиен Дебур и ще го помоля първо да ни разкаже за това как се е запалил по автомобилния спорт. Здравейте, аз съм Себастиен Дебур, аз съм автомобилен състезател, роден съм в България, баща ми е французин и съм с двойно гражданство. И в момента се състезавам за България. Запалих се по автомобилния спорт от ранна детска възраст, тъй като баща ми е бил заводски рали състезател за Мазда през 80-те години в световния и африкански рали шампионат. Развивал е Мазда 323 и Мазда RX 7 група B. Супер! И след това? И след това от малък започнах да карам картинг в България на 4 годишна възраст. Карах доста известно време тук в някои малки състезания. Карахме почти всяка седмица. И после, когато станах на 12 години, решихме, че е най-добре да тръгнем за Франция. За да развиваш кариерата. За да развивам кариерата си, за да преследвам мечтата си, която тогава бе да достигна Формула 1. Така. Но промениха се малко нещата в следствие. Така. И когато бях на 15 години, получихме предложение да се състезавам в нов електрически картинг шампионат. Така. И отидохме до Пловдив точно за този шампионат. И когато пристигнахме там, се оказа, че шампионатът е фалирал и нямаше нищо. Никой нищо не ми беше казал. И ме поканиха на тест на симулатор на пистата, тъй като бяхме били път до там и нямаше какво да правим. Да. И карах цял ден на симулатора Формула 4. И човекът, който се грижеше за мен на този ден, беше един от селекционерите на училището Уинфилд. Така, което е световно известно. Пилоти като Ален Прост са били в него някога. Да. И по това време Уинфилд бе свързан с Рено Спорт. Да. И около седмица след като се прибрахме, ни се обадиха, за да ни кажат, че съм избран за завръщането на Волан Уинфилд, която е една от най-големите селекции в спорта и във Франция. Там, където Ален Прост, Франсуа Север, Оливия Панис и много други пилоти са карали. Така е точно. Да. И тогава започна пътя ми, сериозния ми път в автомобилния спорт. Волан Уинфилд се проведе с болид от Формула 4 през 2018 година. Yeah. С мен бяха пилоти като Тео Прошер, Артюр Леклер, Кайо Колет и доста други пилоти, които в момента са в Формула 2, Формула 3. И беше доста особено изживяване за мен, защото нямах финансовата възможност да карам по нормалния път, световни шампионати по картинг, европейски и така нататък. И бе голям скок за мен, но накрая на тестовете на симулатора бях трети. Така. Да, точно на 1/10 зад Тео Прошера. Да. И на 3/10 от лидера Юго Довилд, който сега е по пътя за Льман. Точно. Ще кара дори миналото година. Да. И така, един от моите учители в училището беше Шарл Леклер, който ми даде доста позитивна оценка, с което се гордея. Супер. Добре, но за съжаление не можа да влезеш след това в основната схема. Формула 3, Формула 2 и така нататък. А как се разви пътя ти? Започнахме тогава да тестваме Формула 4 и Формула 1 по-сериозно, но бюджетите просто бяха непосилни за нас. Да. Получих някои доста интересни оферти от Мюнхен Моторспорт също, но тогава просто разбрахме, че това не е за нас. Да, смисъл, парите са изключително големи. Много трудно можеш да си позволиш да плащаш такива такси, които трябва. Така, и се насочи вече към друг тип автомобили, друг тип състезания. Да, насочих се към състезанието за издържливост. От малък съм, ми е мечта да участвам в 24-те часа на Льман. И така, първоначално получихме оферта от Peugeot Sport, за да тествам новият им автомобил в Super 1600 в Рейкълс. Да, ние сме в Peugeot в момента, да.
Peugeot 108 тествах в Португалия през 2022 година. Така. На пистата в Монталегра мина доста добре, страхотен автомобил беше. Mm-hmm. Но точно след това получихме предложение от Лиже. Да. Да тествам Лиже GS2, това е купа във Франция с едномаркови автомобили. Да. И карахме напред сезонните тестове. Пак всички тези състезания се самофинансираш. Да. И в голяма степен те ти предоставят техниката, но ти трябва да имаш възможността за всичко останало. Да, което е, честно казано, намирането на бюджет е най-трудното нещо в, да, в нашия спорт. Така е. И тогава тестът с Лежие мина страхотно. Бях с кола първа еволюция. Mm-hmm. Бях най-бърз на теста. И горе-долу в... Мисля, че бях шести във времената. Мина време, не си спомням точно това време. Бях шести в генералното класиране и бях пред Ален Ферте. Така. Победителя, не победителя, дългогодишен участник в 24 часа, да, на Роман. Да. Той също ми помогна да се адаптирам към автомобила. Mm-hmm. Доста добри съвети ми даде. Така. И тогава получих предложение да карам пълен сезон. Да. С M3 Competition. Да. Един от най-добрите отбори в шампионата. Но за жалост не можахме да намерим финансиране, за да участваме. Защото баща ми е човекът, който се занимава с това, но той се разболя тежко по това време. И се наложи аз да започна малко да поработя, да, с него. Работеше на съвсем отделно нещо. Съвсем отделно нещо и 2022 година бе загубена за нас. Да. Но сега през 2023 година намерихме нов отбор. Mm-hmm. И част от финансирането вече е на лице. Да. И отборът, за който ще се състезавам, вече тествахме тази година в Барселона, да, е отборът VPS Racing. Така. Отборът на Матио Ваксивиер и Орелиан Тонис. Да. Матио Ваксивиер е един от най-добрите пилоти в световния шампионат за издържливост, смея да кажа. Да. Заводски пилот. Световно известен, в крайна сметка, да. Заводски пилот на Алпин. И също така успяхме да намерим контакта с този отбор чрез Оливие Панис, победителя в Гран-при на Монако. Да. Наистина, също голяма фигура в крайна сметка в спорта. Да. Така. И така, планът е да започна до година с Midget в, да, Франция. Midget, обясни каква категория, защото не знаят много хора какво представляват, да, ти автомобили. Midget е нещо като едномарков шампионат. Да. В който много пилоти, които имат целта да станат професионалисти в световния шампионат за издържливост и подобни серии, започват. Mm-hmm. Доста добра школа е. Доста особен стил на пилотиране. Матио, честно казано, казва, че щом един пилот успява да се адаптира на този автомобил, може да се адаптира за всичко. Какви са самите коли? Самите коли са прототипни, да, автомобили с тубуларно шаси, с двигател на Рено 2 литров, да, от 210 конски сили, да, поставен предно поставен. Сравнително леки. Сравнително леки, около 800 кг. Да. Да. С задно предаване и доста сериозен заден мост. Да. Не са с ликове. Mm-hmm. С подобни на нормалните гуми, да, което дава доста интересна обратна връзка. Mm-hmm. Лесно се губи задницата в завоите, така, но е хубаво, че има по-добра обратна връзка от формулите. Да. Като цяло. Супер. Да. Това ще ти бъде следващия сезон. Това ще ми бъде следващият сезон в френския шампионат. Ще караме на писти като Пол Рикар, Ногаро, Маникур и Спа Франкошан също в календара. Супер. Да. Тоест, това е стъпка напред, вече в посока на състезанията за издържливост. Да. И планът след това е, след сезона в Midget, да премина към Европейската Алпин купа с Алпин на 110. Mm-hmm. И в последствие, след като...
вследствие от това трябва да премина към отбора на Panis Racing. Най-вероятно в LMP3. И оттам ще видим как. Стъпка по стъпка. Стъпка по стъпка. Добре, на колко години си сега? На 21 години съм. На 21, т.е. имаш достатъчно време, защото в тези серии, в крайна сметка, възрастта не е от чак такова значение да се започне твърде рано, напротив, тя да имаш повече опит. Добре, значи пожелаваме ти успех и всякаква възможност за подкрепа от наша страна е на лице. Надявам се, че и български спонсори и изобщо компании, които по един по друг начин могат да ти помогнат, биха го направили с удоволствие, защото това е един различен път. Да, окей, не е толкова популярно представянето на един пилот в състезанието за издържливост, колкото в Формула 1, но е не по-малко престижно и според мен е не по-малко трудно. Да, със сигурност. Така че благодаря ти, че отдели време за нас и успех. И аз благодаря много. И също така получих и предложение за до година, за сезона. И намерихме част от бюджета благодарение на нашите спонсори, но все още търсим допълнение към този бюджет. Добре. Супер. Благодаря много. Успех. До скоро. Благодаря. До скоро.